Емилски, благодаря. Браво. Миленка, Шадъл, благодаря на всички. И ще такова. Ще се засечем после. Айде. Чао. Айде. Те. Делта Уно. Ако стане в Божар си вил топ гифтер, че ме извинявате. Ама не сега ще такова просто. Я внимание ви обърнах няколко дена. Няма се опаквате. Хидратацията ми. Адаптирай се. Седиш без музика, те ли? Колко време ще му трябва на този шибал работа? Да спре да такова ли? Той докато спре да такова. Кой ще такова? Делта Уно. Така. Барселона в колко се играе, да? А на ВАР. Лил Уейн. Топа на топа. Коста Емилио, как е? Раби съм, брат, ти как си? Добре, аз тук се прибрах, оправям се някакви работи с такова и подреждах се тук някакви работи. Таман пускам. Да, и сега пускам музика. Свободен. Дай, ако искаш да направим една битка на бързо и да оставам се разкарам и по другите лайфове. Минах само е така да кажа две благи думи и нищо повече. Да се видим, да. Аз съм от Варна и имаме Да с много чем, общи да с чем. познати с теб. Ама ще си говорим той нещо някой друг път. Си говорим някой път, тъй като има повече време, че сега много динамично и ти гледам, че ти е лежерно вкъщи това, капваш. Братчето ми, респект, радвам се за твой успех тук в ТикТока. Има нужда така малко да се освежи обстановката, че много се пъчат. И така, братчето ми, някой път ще направим една битка, ама ще искам да се организираме, защото аз съмнение с теб съм слабичък. Трябва да има интрига, Да. Няма смисъл Да, сега като има някакви хора, ще организираме нещо. Да. И така, това общо взето. Добре, останата капваш и пак се засечем. Респект, брат ми, чао. Добре, ай. Бау! Колев! Какво става? Ти кажи какво става? Добре, какво му е добро? Чувстваме се. Да.
Нищо не се чувстваме чак толкова, но вече трябва... Искам да се чувстваш добре. Да, малко съм забалял вече, спира съм. Ще почиваш. Да. Имаш ли сок? А? Имаш ли сок от портокал? Какво дали имам? Сок! Ток дали имам? Сок! Колко прикажеш? Нищо! Така. Значи какъв е извода? Хората от 3 нещо станаха 2. Така е, като ни им е интересно и до такова. Знам, че е много силен, всичките ни бие. Къде си ти отишли по Мой не е бейте? интересно през цялото време. Трябва и някакви работи да се свършат. Ме питаш по 20 часа какво съм свършил. Нищо не съм свършил. Аз сега трябваше да съм в Бургас вече. Аз не мога да се отлепя от тях. Але, Разбираш? ето се зарибя в кадал. Ти що и на фитнес също не ходиш? Не ходя, размятках се и то няма време. Какъв фитнес ще ходя, мен направо трябва да почина да спа 10 часа. По принцип, да, хубаво е. Пускай се до Варна. Отивам другата седмица. Ема той ще избяга в Бургас. Отивам към Бургас, ще те чакам там. Ето, може да свършиш работа. Не бе, няма да избягам, ще изчакам всичките. Аз ще седя тук и вие ще идвате и ще се излизате. Ще те чакам долу. Пред балкона и аз. Само да не ме извикаш ти на поляната. На поляната. Она американката, кой вика, ще викам, и аз почвам да викам на поляната. Така. Майка му да е бас това зарядно и сепа. Ема той на мен ми размени режима един ден. В 5 часа. Си легнах. Аз си ще изсъхна кацкарида, аз трябва да тренирам. Ама аре, аз как хубаво в фитнеса и тренирам. Айде ти дай на стереото и... И без това ти лама, знаеш колко ще почнат да ходят на фитнес заради тебе, къде не са влизали. Това приключва тая вечер. Тая вечер ще спа. Почивай, верно трябва да си починеш малко. Божнидаре! Какво правиш? Да чуя 50 Cent. Работя. Ние тук ще свършихме работа. Мамка му. Искаш ли да спиме на лайф? Искаш ли да спиме на лайф? Какво ще спим, бе? Ето така, аз слагаме така и заспиваме на лайф. Да си починем малко, искаш? Той това ще стане, ти кажа честно. Айде да, бе, аз искам отново време в това на лайф. Да. Връщам банда, вижте ми видеото в профила. Божидар, благодаря ти! Чакай, че търся едно нещо. Връщам банда, ти ко връщаш, бе? Виж сега, можеш да го вземеш това от мене. Виж къде е. Кое е това? И аз съм си легнала. Сега знаеш. Това е някакъв филм такова. Айде сложи си го и ти. Как да го направя това? Не го ли виждаш някъде да го вземеш от мен все едно? Не ми се занимава май с глупости. Добре, няма ти занимава с глупости. Право заспивам.
Не ми се занимава, май се. Много съм слаба за тебе.